Добър ден на всички и ви приветстваме с добре дошли на нашата съвместна пресконференция като териториални поделения на Министерство на труда и социалната политика, на която пресконференция да отчетеме това, което и като резултат към края на месец януари, а пък и какво текущо реализираме като услуги. По традиция даваме думата първо на госпожа Станка Михова, главен експерт в Регионалната дирекция за социално подпомагане, за кратка информация. Благодаря. Добър ден и от мен. Съвсем накратко ще ви запозная с дейността ни за месец януари, т.е. за отпуснатите помощи от дирекция социално подпомагане в област Благоевград. През отчетния период по Закона за социално подпомагане и правилника за неговото приложение с месечна социална помощ са подпомогнати 1484 лица и семейства в общ размер на 132 974. Същите се отпускат, както знаете, по настоящ адрес на лицата. Еднократна помощ във връзка с възникнал инцидент на лица и семейства са отпуснати 74 в общ размер на 24 125 лева. През 2019 се запазват във връзка с Закона за семейни помощи за деца и правилника за неговото прилагане, се запазват доходния критерий, който беше и през 2018 за получаването на месечна помощ за отглеждане на дете. То е за средномесечен доход на член от семейството е 400, които ще получават 100% детски добавки, а размерът на семейство между 400 и 500 включително, размерът за помощта ще бъде 80 на 100 от пълният размер на помощта. Като помощта за дете за семейството се разглежда семейство отглеждащи едно дете е 40 лева, за семейство отглеждащи две деца са 90 лева, за три деца са 135, за четири деца 145, като за всяко следващо в семейството са 120 лева. През месец януари 2019 по Закона за семейни помощи за деца и в неговия правилник са отпуснати общо 26 130 лица и семейства в общ размер на 2 306 644. Реалният брой на семействата подпомагани по този закон са 25 036, а реалният брой на децата, за които се отпуска помощта, е 38 665. Чрез дирекция социално подпомагане за месец януари здравно са осигурени 4299 лица, от тях социално слаби с право на социално подпомагане са 1864, получили целева помощ за отопление за предходния отоплителен сезон са 2376 и 59 лица, полагащи грижи за член от семейството, са загубена работоспособност над 90% с чужда помощ. Размерът на осигуровката, както знаете, е 26,52. По новия закон за хората с увреждания през месец януари се отпусна 1 милион 8673 лева месечна финансова помощ на 17 703 случая лица с увреждания. Реалният брой на лицата с увреждания в област Благоевград към 31 януари е 17 735 лица. Както казахме и на миналата пресконференция, влезлият нов закон за хора с увреждания от 1 януари 2019 отменя закона за интеграция на хората с увреждания. Тук право на месечна финансова подкрепа вече ще имат хора с трайни увреждания над 18 годишна възраст и съответно самата финансова подкрепа ще зависи от линията на бедност, т.е. ще има процент от линията на бедност, която за 2019 е 348 лева и съответно ще бъде помощта отпусната спрямо степента на увреждане, като от 50 до 70,99 минималният размер е 24,36, от 71 до 90 на 100 с увреждане е 52,20, над 90 на 100 степен на увреждане е 87, над 90 на степен увреждане с определена чужда помощ, получаващи пенсия за инвалидност поради общо заболяване или трудова злополука или професионална болест, размерът е 30 на 100 от линията на бедност, или т.е. 104,40, а над 90 на степен с увреждане с чужда помощ, получаващи социална пенсия с увреждане е 57 на 100 от линията на бедност, т.е. 198,36. Много важно е да отбележим, че тази помощ, месечна финансова помощ, зависи от получаваната пенсия
на хората с увреждания. Целевите помощи, които ще са през 2019 по този закон, това са помощни средства за приспособления, съоръжения и медицински изделия, покупка на лично моторно превозно средство на човек с увреждане, приспособления на жилище, бално лечение, рехабилитация и наем на общинско жилище. Това е съвсем накратко за текущите ни закони, с които работиме. А във връзка с услугата приемна грижа, която се реализира в нашата област, към Регионална дирекция за социално подпомагане във водения регистър са утвърдени 88 приемни семейства. Всичките са професионални, а настанените дечица в тях са 54. Това е съвсем накратко от мен. Благодаря ви за вниманието.